Този влог е от времето, когато все още беше едно прекрасно и топло лято, някъде в началото на септември. Бяхме решили да тръгнем към Момини скали и да направим един бърз преход в планината. За целта направих обяд. Изпекох картофки с малко самардала и зехтин, а те послужиха за бурито. В буритото сложих каквото има: наденичка, кашкавалче, прясна краставичка, чушка и картофките, които изпекох. За мен това е най-бързият обяд, който човек може да се направи както за работа, така и за пикник, както е в случая. С завиването на първото бурито имах малко повече препятствия, но на второто вече му бях хванала цаката, а именно слагате плънката малко по-в единия край и започвате да завивате, както ви показвам. Става доста лесно, не бих казала, че е сложно, но както се казва, иска се опит. Реших да запека буритото на тиган, тъй като за мен така е по-вкусно, понеже лаваша в противен случай ми седи леко суров. Нарязах ги на половинки и ги прибрах в кутия. Приготвих раницата и тръгнахме на път. До Момини скали се стига много лесно. Пътят минава през село Извор и Храбрино, а после по хубава екопътека, която лъкатуше сред борова гора, покрай параклиси и планински чешми. Въздухът мирише на борова смола и билки, а тишината е такава, че чуваш собствените си мисли. След около час ходене пътеката те извежда до самите скали, високи, стръмни с панорама, от която ти се завива свят, но не искаш да откъснеш поглед. От тук се вижда целият каньон на река Каличен дол, а при хубаво време дори далечните ридове към Пресенг. Но за това красиво място стои легенда, тъжна, но горда, като самите Родопи. Някога, по време на османското владичество, местен ага поискал за жена една мома от Извор. Тя била прочута с красотата си, но и с твърдия си характер. Тя не пожелала да стане негова наложница и, гонена от преследвачите, стигнала до върха на скалите. Когато разбрала, че няма спасение, момата вдигнала очи към небето, прекръстила се и скочила в бездната. От тогава скалите носят името Момини в нейна памет. След като се налюбувахме на приказната гледка, дойде време и да хапнем обяда си. Около пътеката има много местенца, на които човек може да седне, както и обособени ето такива масички и пейки. Денят обаче беше все още пред нас. Наляхме си студена планинска вода и поехме по нови пътища. Решихме да посетим водопада край Храбрино и макар септември да не е най-подходящото време за водопади, когато водите са по-слаби и реките по-тихи, пътечката, която се извива покрай реката, е толкова красива, че напълно си заслужава един следобед. Още в началото въздухът е свеж, мирише на есен и мокри листа. Реката ни придружава отляво, а шумът е като музика, равномерен и спокоен. Денят беше толкова зареждащ, че след като се прибрахме от разходката, решихме да си приготвим скара за вечеря. Нацепихме дърва, запалихме огън и подготвихме месото.
На следващия ден се заех с верандата. В последно време съм се заребила страшно много по градинарството и голямата градина в дома на майка ми не ми е достатъчна, така че съм решила, че искам да изпълня верандата с най-различни цветя, билки, зеленчуци, всичко, което може да се гледа в саксия. Има много растения, които могат да се засеят в месеците септември и октомври, като репички и марули, а те са много подходящи за отглеждане в саксии, така че ако живеете в град и имате по-голяма тераса, препоръчвам ви да опитате. Тук ви показвам как подкастрим смокинята, която беше превзела плочата ни и съответно почистих изпопадалите неща. А сега се заемам с засаждането на репички. Точно това, което ви разказвах преди малко. В момента почиствам контейнера от корените с обосилек, който бяхме засадили пролетта и който вървеше доста добре цяло лято. Репичките са страхотен вариант за начинаещи градинари, защото изобщо не са капризни. Засаждат се по метода, който в момента ви показвам и просто ги поливате и чакате да изникнат, а те ще изникнат, вярвайте ми. Реших да почистя малко и билките, тъй като имаха доста изсъхнали стръкчета и след като ги подрязах, може да видите колко освежени бяха. След работата дойде време и за вечерната разходка из Пловдив. Насладихме се на уличните артисти и прекрасните гледки. Любимото ми място в Пловдив винаги е било Стария град. Онзи кът, в който времето върви по-бавно, а камъните под краката ти шепнат истории. Стъпваш по кълдъръмените улици и сякаш всяка къща те гледа с шарените си фасади, дървените чердаци и прозорците, от които може би още звучи отминала музика. Тишината тук е различна. Тя не е празна, а пълна. Пълна с гласове на векове, които още ехтят между зидовете на Балабановата къща и старите порти на Хисар Капия. И когато вървиш нагоре, улицата става по-тиха, стъпките по-редки. Вятърът леко повдига косата ти, а някъде между камъните и сенките се появява небе тепе. Някога тук е започнало всичко, с древния град Евмолпия, после Филипопол и чак до днешния Пловдив. Хълмът е бил крепост, светилище, дом, убежище. И днес след реставрацията е отново жив. Каменните стени са възстановени, пътеките са изчистени, поставени са парапети и табели, но най-ценното си остава същото – гледката. Когато застанеш горе на ръба и погледнеш надолу, целият Пловдив лежи под теб като дишаща картина. Небе тепе не е просто място с красива гледка. То е спомен, връзка, начало и край. Там горе може да се влюбиш, да помълчиш и да простиш и да си кажеш: да, това е Пловдив, градът, който живее между история и сърце.